вечерен мъж и консултативни съвети как по животовъдство, така и по растения въдство. А може ли да кажете какъв е пакетът за растения въдство за животовъдство? Общия пакет е 450 милиона, който пропорционално беше разделен. Точните суми се уточняват в момента. Вчера имахме консенсус, така че да може още в понеделник временната рамка да бъде изпратена за нотификация в Европейската комисия по най-бързи начин да започне приема. Имаме готовност по пазарните мерки още в следващия петък да започнем приема до 8 август и очакваме публикуването на измененията в закона за подпомагане на земеделските производители, за да пуснем другата мярка от програма за развитие на селските райони, като общия бюджет до края на годината надвишава над 700 милиона лева извънредно, които никога до сега не са давани. Това е безпрецедентна помощ за нашите земеделски производители в тази тежка криза, която е в резултат на войната в Украина. Доколкото разбирам, нотификацията, след като бъде изпратена, амбицията ви е да стартирате приемите края веднага на август. Да. Дори средата на август, до средата на септември средствата да са по сметките на фермерите. Това е нашата амбиция. Вчера постигнахме общо съгласие по всички теми с производителите, така че пътя ни е отворен и чакаме решението на комисията.